Българската история е писана от чужди учени, изследователи и дори пътешественици. Как една достойна държава би позволила подобно нещо? Защо чешки преподавател става главен секретар на Министерството на народното просвещение през 1879 година? Дядото на Константин Иречек е Павел Шафарик, официалният историк на Австро-Унгарската империя. Австро-Унгарската империя по това време спори с руската за правото да бъде покровител на славянските народи на Балканите. Услужливо хърватски мисионер през 17 век лансира понятието славяни. Друг чех, Ян Херкел, през 1826 година въвежда термина панславизъм. Още по-стряскащо звучат и легендите за проклятие, което тегне над България, изречено от богомилите. Дали такива клетви са истина, не е дори въпрос на гледна точка, а на научни доказателства. Студиото днес е доцент доктор Веселина Вачкова, която ще отвори нашето познание в тази посока. Здравейте, добре дошли! Добре заварили! Какво е онова, което като че ли тегне като най-голяма заблуда за богомилското движение? Две неща теглят като голяма заблуда. Просто не може едното да се изведе като по-тежка заблуда. Най-голямата заблуда е, че богомилите изчезват през 14 век. Богомилите изобщо не изчезват през 14 век. Ще кажем какво става с тях. И втората много голяма заблуда е, че богомилите са били преследвани в средновековна България по начина, по който са преследвани катарите в Южна Франция по време на Албигойския поход и след това до голямата драма през 1244 година. Защо казвам, че това са двете най-големи заблуди? Първо, онова нещо, което представлява преследването на една нелегална църква, предполага да има такава нелегална църква с някакви структури, които структури да могат да бъдат преследвани, забранени, унищожени, затворени, храмовете да бъдат разрушени, крепостите да бъдат превзети, лидерите, които са известни, да бъдат хванати и, например, публично изгорени. Проблемът, че има само един такъв случай в историята на богомилството и той не е свързан с поведението на българската църква. Аз искам преди това едно уточнение. Казахте, че той не е свързан с българската църква. Това кореспондира и с тогавашния цар, нали така? Или греша? Малко грешите, защото става дума за следното. Единствената клада срещу Богомил е във Византия. Тогава България не съществува просто. И този голям грях лежи, ако е станал, защото ще кажем, че цялото описание на тази клада леко поставя под съмнение случването на цялата история. Това тежи на съвестта на византийския император Алексий Комнин, който все пак би могъл и да изгорил Василий Врач, тъй като всички комнини, от първия комнин Алексий Комнин, са много привлечени от западния модел на поведение. В това число даже се опитват да наложат трицарски турнири в Византия. Вместо това се измисля полото обаче, защото това е Византия, не може да се наложи рицарския турнир. Някакъв среден, така по-забавен, по-хиподрумски начин се развива въпросното нещо. Твърди се, че през 1111 или 1112, а може би 1113, никой не знае кога, има някакъв процес срещу българският Богомил, който е виж Богомил, Василий Врач, който завършва с осъждането на Василий Врач на клада. Описана е кладата и тази клада нарочно ви обръщам внимание, защото единствения момент, който ни говори за преследване на богомили, включително и в Византия. Значи в Византия има много декрети, но няма разправа с тази църква и има причини да няма разправа с тази църква. Просто структурата на тази богомилска църква е такава, че тя е, нека да наречем, невидимата църква. Тя просто не може да бъде
по никакъв начин атакувана, по друг, извън определени нейни станали по една или друга причина известни лидери, да бъдат изпратени на заточение, каквото, например, имаме като текстове в Бориловия синодик. Как изглежда кладата над Василий Врач? Нека да видим, защото тя ни отпраща към още един момент, свързан с заблудите за богомилството. Те са по-старички заблуди, вече са поразсеяни, но пък се отива в другата крайност. Кладата, описана от Ана Комнина, тя е принцеса, т.е. учена жена, може би най-учената жена в Византия в тази епоха. Завършва със следното. Накрая Василий влиза в кладата, не казва нито една дума, само пее псалми и влизайки в кладата, той изчезва. На неговото място излиза само една струйка бял дим, нито тяло, нито кости, нищо не остава. Така завършва цялата история. Тази история е знаменателна по две причини. Първата ни кара да се замислим какво точно описва Ана Комнина и наистина ли като малко момиченце се е провряла през тайния проход от свещения дворец до хиподрома, за да гледа изгарянето на Василий Врач, каквато версия има, въпреки че тя не казва подобно нещо, или тя разказва нещо, което изобщо не е антибогомилско, защото цялото поведение на Василий Врач, което е предшествано от едни чудеса, които прави той, той е настанен не в затвор, той всъщност седи в специална къща в двора на свещения дворец, където е настанен, където той предизвиква едни астрономически явления, които засягат целият дворец, но не и неговата къща. Предизвиква? Той ги предизвиква, да. И така пише Ана Комнина, като казва, това са демони, разбира се, защо? Защото тя е православна. Важното обаче, че или разказ може би разказва Ана Комнина, която тогава е била много малко момиченце. По това време в Константинопол имаме най-малко 4 фракции богомилски. Едната е начело с Василий Врач и неговите 12 апостоли. Василий Врач не е дедец, само искам да обърна внимание. Дедец е имал само в Сердика. Това е една от много интересните особености на Богомилската църква. Тя е абсолютно нехомогенна. Всяка община си има собствена структура, с собствени ритуали, с собствено дори название на ръководителя. Има мъже, има жени. Та в Константинопол по всичко личи, по същото време има още една много силна фракция, която е богомилска и начало на тази фракция най-вероятно седи не някой друг, а майката на самия Алексий Комнин, т.е. бабата на Ана Комнина, Ана Даласина, която, като казах, че Ана Комнина е най-учената жена за своето време, тя е най-учената жена, когато пише вече. Най-учената жена за епохата изобщо на Комнините, това е Ана Даласина. Една наистина изключително начетена и високопоставена дама, която осъществява онова, което винаги ние забравяме да си зададем въпроса как става. Как съществуват тези общини на съвършените? Съвършените всъщност учат. Те учат минимум 20 години, а за да учиш 20 години, някой трябва да те издържа. Някой трябва да ти осигурява мисиите, защото тяхната пък работа е после да мисионерстват. Тоест, те са непроизводителни. Обикновено те не са бедни хора, защото са от средите на висшия клир, но за осъществяването на тази огромна пропагандна дейност, която стига, както знаем, чак до Британия в края на краища, до там се разпространява богомилството, ние трябва да очакваме някой да финансира цялото това нещо. Ами точно както във Франция, по-право това все още не е Франция, това са графовете, каталунските графове, тези на Тулуза и тези на Алби, финансират изцяло създаването на катарската църква и нейното мисионерство. По същия начин ние имаме подобно финансиране и подобно покровителстване, в това число и скриване на основните лидери, значи спасяване на основните лидери. И в Константинопол, дори по времето на тази клада, за която стана дума, в България защо не е имало скриване на основните лидери? Защото още от времето на първото, то няма процес, разбира се, при цар Петър, имаме едно силно брожение. Презвитър Козма пише тази беседа. Тази беседа е много неясна за какво точно става дума. Дали става дума за богомили, дали става дума за масалияни, ще кажем, кои са тях, дали става дума за павликияни, изобщо не става ясно. И се казва, че трябва да се действа много радикално с тях. До тук нещата спират. При цар Петър нямаме никакви сведения да е ставало каквото и да е, освен едно нещо. Развива се едно мощно движение,
Това е отшелническото движение. Начало на това движение седи не някой друг, а Свети Йоан. Горе-долу се обединихме около мнението, че няма сериозно доказателство да се каже, че Свети Йоан не е брат на цар Петър. Сега ще кажем какъв е Свети Йоан обаче. Нали, какво означава да си отшелник по това време и може ли църквата по това време изобщо да разграничи богомилство от отшелничество? Вие може го определихте да като брат. Ами, не само аз го определям като брат. На практика, всеки, който се е занимавал по-задълбочено с Йоан Рилски, най-малкото е чел завета на Йоан Рилски, първо вижда, че това не е овчарче от село Скрино. Защо? Ами, защото това овчарче от село Скрино не е ясно как е учило в Магнаура, защото той пише като магнаурски възпитаник. Това е едно на ръка. Второ, той знае нещо, което в момента знаят може би десетина човека. Това е устава на Теодор Студит, студийския устав. Студийския устав е буквално на по-малко от 30 години по това време. Значи, то е съвсем ново явление като масовизация в манастирите в Византия. Ти трябва да си бил там, трябва да си бил на място, трябва да си бил в Константинопол и най-вече трябва да си много добре запознат с висшото богословие, защото това е много висш пилотаж текста и на завета на Йоан Рилски, и на Судинския манастир, разбира се. Това е първото. Второто, което винаги се подценява, и точно това е темата, върху която работя близо от 10 години. Просто материала да се събере беше необходимо цялото това нещо, за да се осмисли може би дори след написването на книгата за богомилската култура, основана върху това издирване на материалите, пак ще остане за осмислено още много. И то е най-вече заради материала, който излиза пък в момента извън границата на православния свят, там където имаме същата иконография, пренесена на Запад. Но каква е иконографията, свързана с цар Петър? Ние имаме една единствена иконография на цар Петър. Всъщност две са, но тази е много разпространена, другата е рядкост. Едната е цар Петър, заедно с четиримата български владетели, канонизирани за светци. Обикновено българите си знаем един свети княз Борис Михаил. Първо, той не е канонизиран като княз, а като цар. Първият не е той, първият е Тервел, който е монахът Теоктис. Вторият е Борис, който се замонашва. Третият е Давид, който е брат на цар Самуил и на Арон, който също се замонашва. И четвъртият е Йоан Владимир, който е зет на Самуиловата династия. Всъщност той е княз на зета, но ние неизменно си го пишем български. Владетел, който е повече от монах. Той е приживе монах и е мъченик отгоре на всичкото. Но вие пишете една нова история. Това го е писал Паиси още. Значи аз просто... Вие пишете една нова история. Цитирам Паиси в момента. Защо и на кого му беше необходимо да налага в нашето общество години наред тезата, че този народ е проклет за това, че е изгорил всички богомили, този народ, нали, овчарчето от Скрино и разни други такива, както биха казали децата на улицата, фантасмагории. Според мен интересите са общо взето в две посоки. Моля ви, разкажете. И са доста различни. Значи, овчарчето от Скрино беше необходимо на режима, който беше оглавяван от хора с трети клас. Mm-hmm. Става дума хора, работническо селски происход, всичко трябваше да се принизи, включително Ивайло, както е известно на всички специалисти, никакъв свинепас не е бил. Това, че един византиец го нарича зеленчук, зелката, това не означава абсолютно нищо. Значи византийците пишат за румейска публика, те не пишат нашата история. Да, това съм го чувал и от други ваши колеги, които бих казал злостно се противиха на становището, че Ивайло е бил цар, който е пасял свинети и изведнъж е влязал и седнал на трона. Това нещо точно в България не може да стане в интерес на истината, дори по времето на Ивайло. В България има прекалено силни традиции на свещената царска кръв, нещо, което, например, във Византия никога не сме го имали. И затова един роб, какъвто е Василий, това е Василий I Македонец, може да се издигне до коняр, след което да стане фаворит на императора, после да го удуши и да стане император. Това е Византия. Във Византия сакрална царска кръв никога не е имало. Само че у нас имаме описание какво се случва с Крум, защото е бил ранен при опита за покушение над него и той физически вече не е способен да управлява пълноценно. Той трябва да бъде удушен, за да не падне капка царска кръв
върху земята, защото това ще я оскверни и защото силата на царската кръв ще бъде загубена. Имаме и още нещо много спрете, по-важно. Спрете и ще го кажете след паузата, защото колегите вече ми надуха главата, че е време да направим кратка пауза. Неистините, писани от чужденци за родната ни история и представени за меродавни, са меко казано неприемливи. Този външен неприязън към истинската българска история има дълбоки причини. Теорията на Иречек, например, че десетина хиляди татароподобни номади са минали Дунав и разбили 80-хилядна византийска армия от ветерани, звучат скандално недостоверно. После тази номадска група е построила на принципа на юртите и палатките градове с неземна архитектурна концепция. За Плиска пътешествениците са писали, че спори по хубост с Константинопол. По същата манипулативна схема, защитникът на народа български свети Иван Рилски е наричан овчарчето от Скрино, а всъщност светецът е носител на свещената българска благородническа кръв. Днес, може би, толкова сме се сраснали с тезисите на ортодоксалната наука, че нямаме смелост да приемем истината за нашите деди. С доцента доктор Вачкова разговаряме за свещената, сакрална българска царска кръв, която отсъства като, как да се изразя? Като традиция във Византия. В Византия, да. Тя дотолкова отсъства във Византия, че има какви ли не опити да се обожестви византийски император с цялата тази буквално изпипана до последни детайли церемония, при която той направо изгрява като слънце. Това са едни сценични уреди, които го издигат на трона му, осветяват го по определен начин. Всичко това не е било необходимо на българския цар. Ние имам описанието на Йоан Екзарх как изглежда българския цар. Просто седи с традиционно това описанието на Симеон в описанието на Преслав съответно. Той никога не е имал нужда от подобна церемониалност. Може би основната причина да не е имал подобна необходимост, е онова, което се е носило като легенда за българската владетелска фамилия. Имаме го разказано от не от друг, ами от кремонския епископ Лий от Прант, който има много хъплив език. Той е направо един топ журналист на епохата си, изключително добър е, много точни, без да стигат до цинизъм такива определения дава. Има обаче хора, за които никога не казва нито една лоша дума. За византийците не щади нищо лошо. Когато описва на два пъти българския царски двор, единия път в съчинението си, посветено на всички владетелски фамилии на Европа, то се казва Възмездие, сега ще видите вие, нали? И всичките ги обрисува в един чудовищен вид. Само някои, от които зависи в момента, са им е спестено. Та в това съчинение точно е онова всеизвестно описание, в което то описва българската делегация, която е водена от брата на цар Петър, другия брат, защото единия е Йоан, това е Боян. Боян толкова беше напреднал в магията, защото от царски род, че можеше изведнъж да се превърне във вълк и в какъвто иска друг звяр. Това го пише журналиста на това време. Това го пише кремонския епископ, да, който е пратеник на свещения римски император. Да. Тоест, той, освен че има прекрасен език, значи той е много високопоставен и е много католик и всъщност представя една много висша институция. Не само католическата църква, но и свещената Римска империя. И не си позволява да прекалява с изострянето на краските. Това е едно описание на какво значи да си от царската кръв. Ами като си от царската кръв, ти можеш да правиш ето такива неща. Значи, това е древната българска магия, която ще свържим с два случая от месалианството и богомилството, които са абсолютно идентични на това, което разказва Лий от Прант за Боян, който по-късно ще стане известен като Боян магиосника и който е точно толкова богомил, колкото и Йоан Рилски. Просто те са в различен клон развили се учения и мистически практики и най-вече в различен социален план развили се. Единият е за активно въздействие върху света, Боян магиосника, другият е за пасивно въздействие, т.е. с личния пример. Нали? Какво казва
Йоан Рилски на брат си Петър, според тази иконография, която е много разпространената, срещата на Йоан Рилски и цар Петър. И той му, цар Петър му праща една златна чаша с плодове, той връща златната чаша, задържа плодовете и отговаря по куриер: на тебе, брате, ти трябва злато, защото имаш да управляваш държава, имаш да събираш войска и така нататък. На мен плодовете са ми достатъчни. Това е едно разделяне на функциите. Единият ще се грижи за плодовете, за духовното спасение, другия е за физическото оцеляване. Между другото и третия брат, и той ще стане монах. Цар Петър, противно на всичко, което е писано за него, включително и на опита за ревизия, който направи Божидар Димитров в 12-те мита, цар Петър не просто не е слаб цар и не просто не е женен за внучката на Рома Лакапин, а за дъщерята на съимператора, т.е. той е императорски зет по това време и неговите деца са пълноправни наследници на двата престола, на Константинополския и на българския. Цар Петър в последните години на живота си не е толкова, че се притеснява Бог знае от това, което става, той просто става монах. И както много добри наши кирилмите, девисти и старобългаристи доказаха вече, това е същия черноризец Петър, който пише първият на практика монашески устав. Защото Йоан Рилски пише завета, това е един текст, който по-скоро е високо богословие. Цар Петър пише монашески устав, това е третия тип монашество, който ще се развие в България. Значи от една страна ще се продължат магиосническите практики, които те изглеждат магиоснически, защото тайното знание за това е тайно, защото другите не го притежават, а не го притежават, защото не са учили 25 години, например. Ако бяха учили 25 години, щяха да го знаят и те. Това е единия брат, който е Боян, другия брат Йоан, който създава отшелничеството, и Петър, който на практика е глава на ортодоксалното монашество. Това монашество, което ще прави вече манастири, което ще се заеме с преписването на текстовете и така нататък, и така нататък. Та така изглежда българската царска фамилия по това време. Ами как може да гони богомилството тази царска фамилия? Ми, не го е гонила и нямаме нито едно сведение да го е гонила, просто защото самите представители на царската фамилия имат много сходни идеи. Тук, разбира се, остава въпроса за последния брат Михаил. Дали това е великият Михаил Войн, свети Михаил Войн, или не е. Тук обаче, за да разкажем цялата история за Михаил Войн, ще излезем изобщо от богомилската тема и от темата за сакралната кръв. Затова само ще завърши темата за сакралната кръв. Кога за последен път чуваме за нея? Чуваме през 1207 година. По повод смъртта на цар Калоян. Българите не само са... 1207, когато умира Калоян. Да. Какво се случва? Това ни е описано в Чудесата на св. Димитър Солунски. И доста потресени са били жителите на Солун. Убиват го цар Калоян. Той не умира веднага. Умира всъщност доста мъчително. Изглежда от воден плеврит, от раната, която му е нанесена, откъдето ще тръгне легендата, че св. Димитър го е убил, защото наистина е бил ранен с копие. Кой напада човек в палатка с копие, не е ясно. Но след като умира, българите, тъй като имали традиция да балсамират владетелите си, какво направили? Ами правят цялата церемония на балсамирането под стените на Солун, защото е много горещо и докато се върне до Търново, няма да разполагат с тялото на Калоян. Това ни обяснява защо по-късно ние ще видим същата практика да се поднови, да речем, с тялото на цар Борис. Колко хора, цар Борис III, колко хора се питате, добре, какво търси сърцето на цар Борис в Рилския манастир? Защо сърцето му е там, как то оцеляло, при положение, че не би трябвало да оцелява? Ами той е балсамиран. Кой се балсамира в Европа? Със сигурност се балсамират само през средновековието, става дума. В новото време не се балсамират. Всъщност продължават те да се балсамират. Папите се балсамират от 13 век. Започва балсамацията на папите и това е една традиция, която се запазва до ден днешен. Всички сме гледали Ангели и демони, как започва с балсамирането на папата. На Дан Браун книгата и филма и двете така започват. В случая с балсамацията трябва да кажем нещо. Едно балсамиране веднага ни отвежда към идеята за поддържане на идеята за сакралната власт. Папата, защо го балсамират? Защото той не е точно човек.
Той е наместник Христов от 13 век, не е просто наследник на Петър. Той е наместник Христов на земята. Той е малко по-късно ще стане непогрешим. Непогрешим е само Бог. Т.е. папата затова го балсамират, защото не е схващан точно като човек. Видим ли владетела да го балсамират, веднага казваме, ами така е, защото неговите поданици не го смятат точно за човек или идеологията иска да бъде показан като свръхестествен. Комунистическите режими насякъде за това го правеха. Идеята за безсмъртието на учението. Затова има, нали... Хошимин, Димитров имаше, да. Затова ги има всичките тези, защото балсамираното тяло показва абсолютната неунищожимост на идеологията. Това е същността на балсамацията. А всъщност това е една древна българска царска традиция. Ами очевидно е древна и очевидно е българска. Доколко има някакви преки връзки с балсамацията в други региони, защото ние имаме и други региони. Включително и в Европа имаме, в части на Англия имаме балсамация и то масова балсамация. Не се балсамират само владетелите, всички се балсамират, както в Египет. В Египет се балсамират всичко, включително животните. Там идеята е как се възприема образа. Образа, който е врата за преминаване в, от единия свят, материалния в отвъдния свят. И затова се запазва тази обвивка, тя образа, през който да може душата да се освободи и да премине в отвъдното. В България, разбира се, по това време имаме християнство в двата му варианта. Богомилски вярвания, малко по-идеалистични и които не желаят да се подадат на, нека да го наречем, не просто догматизирането, а на ритуализирането на църквата. За това и официална църква. За това, доцент Вачкова, предлагам да поговорим в следващата ни среща, защото времето ни за тази изтече. Сърдечно ви благодаря. И аз ви благодаря.